един инцидент тук в ШИЗ. Сега обвиняват нас, Животните, за всичко, което не е наред. Прогонени от работа, принудени да мълчим. Това е много повече от някакви думи на черната дъска. Поне можем да общуваме вкъщи. Все още. Приятел влезе в спор. Порли? Папагал, всъщност. Изказваше се на протестите. Наскоро ми писа да се срещнем в едно кафене. Каза, че било спешно. Какво ти разказа? Не дойде на срещата. От тогава не са го виждали. Много животни изчезнаха или сами заминават. Вчера на един познат язовец адвокат му били шута, само защото оспорвал дело. Поне може още да оспорва. Какво имаш предвид? Ще ви покажа. То чуха заволбил професор в Кривдол, отнели му тези права и загубил всички слова. Вече не говори. А пък бухал в тъмен рок, свещеник благ в храм на Бог, изгонен от там. От тогава е ням. Тези клюки разбрах, дори да е грях, остава в мен въпрос, нещо зло. Дали се случва в Оз? Нещо зло случва се накрай. Напускам Оз, докато все още мога да кажа с Богом. Напускаш Оз? Махнете я! Спорител разговор. Тук има някой. Какво става? Мис Елфаба, какво правите тук? Ами аз само... Няма нищо. Бързо. Влезте вътре. Не се страхувайте. Ще ви донеса един чай. Доктор Диламонт, това, което разказахте, може ли да се случи? Вече се случва. Ако сплашиш някой достатъчно силно, можеш да го накараш да замълчи. Но ако животните губят умението да говорят и напускат Оз, трябва да се каже на вълшебника. Чуйте ме добре. На никой не бива да казвате какво сте видели тази вечер. Нали за това и имаме вълшебник? Какъв проблем? Може би сте права. Няма тук проблем. Всичко е наред. Съжалявам. Наред. Може би съм настинал. Оздравявайте, доктор Диламонт. Тръгвайте. Вземете лампата.